Пожарът в Търговище, при който загина възрастен мъж, продължава да тлее и гори. Затова огнеборците в града не спират да гасят новите огнища и днес. На място стои непрекъснато дежурен екип. Риска беше поради вятъра, който имаше сутринта, да се разпространи по покривите и по другите къщи, които са залепени една за друга. И момчета се справиха, локализираха го много бързо, успяха да отсекат пожара, не бяха засегнати други къщи. До момента са изразходвани 30 тона вода.